Здравейте! Днес ще ви запозная с кристализацията на меда, по-известна като захаросване. Това са 4 буркана с един и същи вид мед, които изглеждат различно, защото са съхранявани при различна температура. А при различната температура стабилното състояние на меда е различно и може да бъде както течност, по-рядка или по-гъста, така и твърдо вещество. Както е и при водата. При температура под 0 градуса тя е твърда, а при нормална температура си е течност. Ето и нагледно сега да покажа какво означава това. Първия мед видимо е течен, все едно сега сме го вадили и това се дължи на факта, че е съхраняван при температура 21-25 градуса. И при тази температура процеса на кристализация не може да започне и докато го съхранява при такава температура, той ще си остане течен. При втория мед вече има разлика, той е по-гъст, виждат се кристалчетата и това е така, защото е съхраняван при температура между 15-18 градуса, като при почти всички видове мед при температура под 18 градуса започва процеса на кристализация. Ето вече при третия и четвъртия буркан кристализацията на меда е ясно различима. Това е така, защото той е бил съхраняван при температура между 8 и 12 градуса. Той не е течен, твърдо, почти като желе е неговата консистенция. А четвъртия даже е още по-твърд, защото, както се вижда, той задържа лъжицата и това е така, защото той е престоял по-дълго време при тези температури. Както и третия буркан, и също и втория и първия, ако ги поставим при тези ниски температури за по-дълго време, те ще кристализират като четвъртия. Освен температурата, при която се съхранява меда, друго важно значение за кристализацията е съдържанието на глюкоза в меда. Колкото той е по-голямо, толкова по-бързо той ще захароса. И като пример мога да посоча слънчогледовия мед. Ето това е той. Той много бързо кристализира, почти един месец след ваденето му, дори при температури по-високи от 18 градуса, не много по-високи, около 20 градуса. И кристализацията на меда може да кажем, че е естествен процес. Рано или късно всеки мед ще се захароса. Това е от мен по въпроса с кристализацията. Аз съм Тодор. Очаквайте и други интересни клипчета от нас с полезна информация за меда.